Айде. Унищожаване на акара с биологични средства. Това не е свинска мас. То се личи. Няма химия. Не е от най-вкусните неща, които съм ял. Ама не е отровно. Нас се върху салфетка. Снимай тук. Емо, мълчи! Малко запази тишина. Идеята е пчелите, като дъвчат хартията, да го разнесат в кошера и да унищожат акара. Снимай тук. Как го слага? Бабо, готова ли си? Така. Ето го семейството. Сравнително добро е по сила. Но беше опаразитено от акар. Сега е стабилизирано. Дай на мен апарата вече. Дай, чувай там, че ще го бия. Ето го и акара. На цялото дъно има около между 400-500 акара.